Има ли хляб в идеята за балкански Шенген? Говори евродепутатът от БСП Петър Витанов. Добър вечер и добре дошли. Някакъв вид мини Шенген. Не бих го нарекал мини Шенген. Има, а какво бихте го нарекли? Има хляб в балканско сътрудничество, задълбочено балканско сътрудничество, което да допринесе за по-бързото ни присъединяване към Шенген. Има хляб и когато говорим за Шенген, ако ще за радикални мерки, ако до края на годината не са ни приели в шенгенското пространство, включително такива, които бяха обявени от колеги мои румънски евродепутати, да се отвори границата. Не казвам, че трябва да се направи, но може би трябва да се обсъди като възможност. А добра ли е тази идея на вашите румънски колеги? Ами, нестандартна е, може да звучи екзотична, но е някаква форма на отпор на абсолютно субективното решение да останем извън шенгенското пространство. Защото ние и друг път сме имали възможност да говорим. България губи политически, икономически, замърсява се допълнително, въобще трупа негативи заради едно решение на няколко големи сили. Но когато говорим за регионално сътрудничество, задълбочено регионално сътрудничество, то трябва да преодолява точно такива пречки, като са Шенген. Какво означава задълбочено регионално сътрудничество? Регионално сътрудничество има от 40-те години на 20-ти век. Примера с Беналюкс, примера с Вишеград. Вишеград, виждате какви възможности дават тяхното сътрудничество и какви резултати постигат. След като ние сме членове на Европейския съюз с съседните нам държави, някои, като Румъния, като Гърция, имаме много общи предизвикателства и много общи проблеми. Няма нищо лошо да обединим допълнително. И как да ги решаваме на регионално ниво? Защото вие говорите и за натиск и не веднъж тук в това студио сте казвали, ние трябва да упражним натиск, така че да ни приемат в Шенген. Формата за натиска може да се осъществява под различни форми. Няма никакво съмнение, според мен, че региона трябва да бъде по-видим. Нали? Нямаме съмнение в това. Така че обединяването на усилия на няколко държави, които имат сходни проблеми и сходни предизвикателства, дава възможност по-пълноценно да се защити интереса на тяхното население. В случая България, Гърция, Румъния имаме много общи проблеми, свързани с сигурност, с екология, с Шенген. С Румъния ни свързва и Черно море. Редиците предизвикателства в Черно море. Когато работим съвместно, тогава може да наложим своя интерес в пан-европейско ниво. Първата стъпка е направена. Европейски съюз, НАТО, следва да направим следната. Преди 10 години имаше една идея за за съставане на Балканско обединение. Тогава беше Б5, ако не се лъжа. То беше подробно разработено от Любомир Кючуков и от Соломон Паси тогава. Беше представено и на национално равнище и идеята намери така отзвук. Смятам, че е време, може би, за нещо подобно, защото предизвикателствата са големи. Може би не Б5, защото част от държавите, като Словения и Хърватия, сякаш са извън тази орбита вече, имат съвсем други неща, но най-малкото с Гърция и Румъния, задълбоченото сътрудничество, както казва господин Кючуков, време може би да мислим за сътрудничество, от сътрудничество в района, да го трансформираме в мисъл за сътрудничество за региона. Но това така трябва да бъде решение на властите. Разбира се. Трябва да бъде приоритет. Разбира нещо, се, но знаете ли колко много са тези регионални сътрудничества? Аз самия, като работих в парламента на времето, преди повече от 10 години, бях секретар на парламентарното измерение на Централноевропейска инициатива. Има съюз на Средиземноморието, има Балтийски съюзи, има Скандинавски, има Вишеград, има Беналюкс, има Централноевропейска инициатива. Съвсем естествено е да има и някаква платформа за по-задълбочено сътрудничество и в Югоизточна Европа. Тогава тази идея не срещна кой знае какво разбиране преди 10 години. Така е, но сега имаме... Каква е причината? Но сега имаме нова ситуация, ако щете, геополитическа. Каква е новата доста ситуация? Доста по-сложна от много преди по-сложна. 10 години. От една страна е Шенген, но това е само едната страна. Шенген, предизвикателството пред нас с Румъния поради субективни причини да не ни допускат, но от друга страна е войната в Украина. Черноморския регион е заплашен от редица
предизвикателства, свързани с сигурността и най-различните аспекти на тази сигурност. Било то сигурност на доставки, търговското корабоплаване, изграждане на алтернативни маршрути, на алтернативни източници за петрол от Каспийско море. Виждате каква е кризата с петрола, сътвориха и нашите управляващи. Региона е изключително благоприятен за възобновяеми енергии, но и възобновяеми енергийни източници, и също трябва да се мисли за алтернативни енергийни маршрути от тези възобновяеми енергийни източници. И има достатъчно наброй предизвикателства, които могат да обуславят необходимостта от създаване на платформа, която наистина да фокусира тези теми, но за това нещо стига се иска... Стига да е приоритет. За това нещо се иска най-малко до разбирането от страна на националните ни власти. Защото като гледам какво се случва с Шенген, ще... Като гледаме какво се случва с Шенген, май ще ни се изпълзни тази година. А помните ли как днешните управляващи казаха, че предишните не били направили нищо? Че заради проблеми с... То така го казват винаги днешните управляващи по повод предишните години. Че заради проблеми с корупцията, с мигрантския натиск, това са, видите ли, причините, поради които нас не ни приемат. Нас не ни приемат поради много причини, включително и тези, които бяха споменати, но нещата не се случват по-добре. Според мен българското правителство трябва да прави друго в момента. Какво? Те първа да ми казват как ще ли да променят общественото мнение в Австрия. Айде, моля ви се, това е несъстоятелно. Поредният отказ от страна на Австрия. Трябва да се работи не само с Виена и с Хага. Защото има големи държави, които се крият за тези две столици. Има държави, които могат да направят много повече за нашето присъединяване. Кои са тези държави? Включително една Германия. И ако щете, Вашингтон имаше съществен принос и централна роля в приемането на Хърватия в Шенген. Макар че щатите е на другия край на света. Може би някой трябва да се замисли дали не е редно да се работят и с онези столици. Други, които да подпомогнат нашето приемане. Така че да не говорим пък вътрешните проблеми, които включително се добави още по-широка палитра като политически убийства, които правят имиджа. Ето това щях да ви дам като пример. Поръчковите убийства. Всеки ден хващаме мигранти някъде във вътрешността на страната и забележете, случайно ги хващаме. Изоставен бус с почти загинали. Знаете ли, преди години тези новини не се анонсираха, защото те говорят за съществуване на структурен проблем. А сега не ли повече? Сега вече те не могат и да се скрият. Толкова много, ние ги виждаме, извинявайте, минете през Лъвов мост в София и ще видите. Толкова са много вече пътно-транспортни произшествия, друг тип инциденти, криминални прояви, че те не могат да останат скрити. Тоест, ние имаме повишен миграционен натиск, очевидно неспособност за справяне с него, като добавите и политическите убийства, имиджа на страната ни в Европа със сигурност, меко казано, не се е подобрил. Как казахте, политически убийства... Алексей Петров е политическо убийство ли? Така ли го приемате? Алексей Петров, аз нямам възможността да го познавам. Не съм го познавал, но знам, че освен, че е човек, който изгради своето име по време на прехода, включително и с, може би, от сивата страна на бизнеса, той напоследък, последните месеци, участваше активно и в политическия живот. Това се оказва, че активно участва много преди последните месеци. Напротив, имаше един период на затишие през последните години, когато неговото име се спрягаше преди всичко само с икономическата му дейност. Докато през последните месеци той коментираше политически събития, искаше, позволяваше си да иска оставки на политически фигури, включително, смея да твърдя, имаше и участие. Искаше оставката, което... на Гешев. Но имаше и участие, включително, според мен, и в съставянето на настоящия кабинет. И затова го нарекохте политическо убийство. Има своя политически оттенък, според мен. Може би. И на фона на всичко това няма да бъдем приети в Шенген. То е повече от ясно, защото нищо не правим. Предстои да видим, относно, но... мигрантите. Индикациите не са добри. Индикациите не са добри поради няколко причини. Първо, поради ситуацията международната. Няма какво да казваме, че вината е само в нас. Не. В Холандия има парламентарни избори. Фокуса на парламентарните избори в Нидерландия е миграцията. Съответно, там рязка промяна в позицията не се очаква заради политическия дивиденд. Това дава допълнително основание на Австрия да не е единствената.
която опонира на виждането на останалите 25 държави. И вече вътрешните проблеми в страната са черешката на тортата, която според мен ни отдалечава от Шенген. Разрива между президенти управляващи, разрива в самата не коалиция. Това отдалечава ли ни също от Шенген? Може би отвън се вижда всичко това. Аз мисля, че няма разрив в не коалицията. Как така? Така ли мислите? Да. Да, аз не смятам, че тя е по-малко устойчива, отколкото беше в самото начало. Да, има някакви турбуленции, но те са по-скоро медийни. И те са породени от друг тип проблеми. И тези турбуленции целят, може би, да отклонят общественото внимание. Ами, например, връщането на Васил Божков в България, според мен има много по сериозен политически отзвук, отколкото думите на Борисов, че имало проблем в некоалицията. А колкото как се раздавали постове? Ами, не ви разбрах. Как се раздавали постове? Допълних ви. Нали? Това беше критиката на Борисов. Ами, не само. Самото идване ни кара да си зададем ред въпроси. Защо сега питам ви, според вас? Защото, може би, това е свързано с някакво договаряне. Това, може би, е свързано с част от хората, политическите лица в България. Това, може би, е свързано и с предстоящи разкрития, които няма да са добре за част от управляващата коалиция. Смятам, че това са далеч по-сериозни проблеми за управляващите, отколкото нещо друго. Но и адвокат Гатев каза, необходими са доказателства, докато сме на темата Божков. Не може дума срещу дума. Да не се окаже, че всичко ще мине за ден, за два, за три и срещу една тълъста сума господин Божков ще е на свобода. Това предстои да видим, но това може би няма да е най-добрия атестат за българската правораздавателна система. А тя промени ли се? Не се е променила. Вие виждате, че приказките за съдебна реформа потънаха някъде в чекмеджетата на некоалицията. И сега ще ги правят тези конституционни промени. Понеже ме попитахте за Радев. Радев, разбира се, е универсалният враг, защото когато си говоря за ПП и ДБ в коалиция с ДПС и с ГЕРБ, тези срещу върху чието гърбове направи политическа кариера, то трябва да се намери универсалния враг и оправданието. И в случая президента е единствената такава институционална възможност. А какво ме попитахте след това? Попитах ви за Божков, но сега ще ви попитам за... Ние вече го изчистихме, така или иначе. Въпросът конституцията? Да, защото те сега ще ги гласуват тези промени, поне се оказва, че имат мнозинство. Ама тези промени са първо конюнктурни. Ако ми позволите да поговорим за някои от тях малко по-задълбочено. Те са конюнктурни. Те са направени за да лишат от правомощия един човек заради някакви натрупани през годините лични отношения. Вашия бивш колега Явор Божанков, нали, разбрахте какъв закон готви? Да, антирадев. Разбрах. Аз, моето виждане по принцип е различно от това на Явор Божанков. Не смятам, че закон трябва да се прави, за да отнемеш правомощия на един човек. Когато работиш за смяна на законите конюнктурно, резултатите обикновено са плачевни. Когато отнемеш правомощия, свързани с участие в избора на различни органи, тогава може би свръх оправомощаваш други органи. Например, Върховния административен съд, ако отнемеш възможността на президента да подпише указа за главния прокурор, то тогава Върховният административен съд може да жали този избор и да не го одобри. И тогава Върховният административен съд има свръхправомощ. И може би последното за абсолютно некомпетентната идея за промяна на националния ни празник. Защото според мен това е този акорд, който демонстрира антибългарския и антинационален характер на това правителство. Всеки опит да се зачертае, да се зачеркне държавността в България, просто ще срещне големия отпор на българското общество и специално за това. Вижте, това е опит да се унищожи паметта на българите, да се подмени и въобще да се забрави подвига, който нашите сънародници са имали са направили преди 130 години. 100 000 български души. Българи са загубили живота си за освобождението.
Да смениш родната дата. Третата престой българска държава. Престои да видим дали това нещо ще бъде гласувано, подкрепено. Индикациите са такива, но ще ви кажа какво значи отпор. Ние от едно известно време събираме съмишленици, много хора, които не просто се възмущаваме срещу тази идея, но възнамеряваме да направим едно широко обединение, което в крайна сметка да принуди хората да вземат решение. Искат ли да им бъде сменен национален празник или не? Включително, ако трябва как и с референдум. Изглежда? Да. Референдум ли мислите? Ами, включително, да ами, разбира се. Разбира се. Какво по-емоционално, какъв въпрос по-достъпен за обикновения български граждан от това? Неща свързани с паметта на техните предци, с рода и с родина. Кога ще започнете да събирате подписи или просто сега ви дойде тази идея? Не, напротив. Ние сме събрали виждането и мнението на хора от академичната общност, от спортни среди, олимпийски шампиони, политици, общественици, журналисти. Много хора, разбира се, имат готовност да се включат в това. И то няма как да бъде по друг начин. Просто защото има някакъв предел. Наглостта на едно управление има някакъв предел. Дали ще получим втория транш по плана за възстановяване в рамките на тази година? Само ако приемем необходимите закони, според мен. Те им били приоритет. Ето утре. Ами приоритетно. Е, два месеца и половина това правителство работи. Говорихме за всичко, но не и за промени в законите. Доколкото знам, има над 10-15 закона, 15, които предстоят. Ами, след като тогава, когато беше служебния кабинет, най-сериозната критика беше свързана с липсата на парламент, който да приеме тези закони. Тези закони бяха изработени още тогава. Те чакаха парламентът, който да ги одобри. Аз не виждам. Мнозинство има, коалиция има, тези закони са на трупчета. Според мен, ние загубихме страшно много време с плана за възстановяване. Знаете ли, той е за 5 години. От тях минаха вече 3. Той е до 26-та година. 5 години. 5 годишен е разделен на 2. Но те минаха 3 години. Ние сме освоили пак по време на служебното около 25% от средства. Не са, има някои държави, които не желаят, например, да ползват този инструмент. Извън тях, ние вече сме изключително много изостанали, защото българските компании, стопански субекти, те имаха нужда от тези средства след ковида, по време на кризата, след войната. Има ли риск на финала на разговора да загубим част от тези Според средства? Мен не просто риск. Реалност, реалност така ли? Е каква някаква част? Не мога да ви кажа. Въпросът е как, първо, как върви законодателния процес и второ, готовността на правителството да пусне програмите и вече способността на бизнеса да се адаптира към тях. Ваня Григорова, дали ще спечели битката за София? Надяваме ще се, 33 години гледаме дясно управление в София. Какво е, с какво се характеризира това дясно управление? Един скъп център, лъскав, де се правят ремонти на ремонтите перманентно и едни спални, в които живея и аз, в район Надежда, които са, извинявайте, но... Ще стигне ли до балотаж според вас? Защото се твърди, че на балотаж, ако го видим Васил Терзиев, червените ще гласуват Мога за Васил да кажа, Терзиев, че Ваня Григорова е боец, тя е точния профил и тя може да даде друг тип управление на София с акцент върху Кога обществените и социални услуги. Кога официално ще бъде съобщено от БСП? Ние имаме, ако не се лъжа, 2 септември градска конференция, в други ден, на която ще се утвърди нейното име. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Петър Витанов от БСП пред Деня Тунер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.